Доказателствата са наистина важни в този век. Ако твърдите идея за нещо, хората очакват доказателства. Хората очакват доказателства в съответствие с логиката за вашето твърдение. Така че трябва да убедите хората в своята идея. Рационалността на твърденията е наистина важна, особено в настоящето. И да, този факт е верен и за религиите, и за исляма. А и на този етап колекцията Рисале-и Нур се намесва. Колекцията Рисале-и Нур е просто модерното на Корана. Можете да кажете интерпретация или обяснение или коментар на Корана и Исляма. Е написана от Бедиузаман Саид Нурси в средата на 20 век в Турция. Всъщност е имало много тълкователи на Корана, но колекцията Рисале-и Нур е подготвена в съответствие с менталитета на това време. Когато четете тази колекция, можете да разберете, че всички основи на вярата са напълно неразумни. Това е наистина важно, защото ценностите на религиите намаляват през последните 2 века заради развитието на науката. Броят на атеистите и материалистите се е увеличил и всъщност не е различно в момента, особено в западния свят. Но да си Бедиузаман доказва в колекцията Рисале-и Нур, че спиращите дъха научни открития за функционирането на Вселената потвърждават и укрепват истините на религията. Той демонстрира, че откритията на съвременната наука са съвместими с фундаментите на вярата в Исляма. Казах, откритията на съвременната наука са съвместими с Исляма. Не казах, че философията на науката е съвместима с Исляма. Тази разлика е важна и мисля, че ще я обсъдим в следващите видеа. Иншаллах. Но важният момент е, че да, всички основни принципи на вярата в Исляма са рационални, разумни и съвместими с разума. А неразумното, безсмисленото, абсурдното е самото отричане. Можете да намерите много доказателства, в колекцията Рисале-и Нур за това. Читателят на колекцията Рисале-и Нур може ясно да види тази истина. Тези книги дават на читателите пълно доверие в убеждението срещу етиката на атеизма в името на науката.